Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? Ей, къса мръщи, а тогава са не мръщеше преди 18-19 години. Айде, нема казваме на колко сме били. А батко Бойко тогава беше на 40, сега нема казвам на колко. Нема значение, важното сме живи и здрави. А той батко Бойко го нема. Той го нема. Можеше, къде си одиш, бе? Нали се разбраваме, че тази вечер ще е. Абе, жена ти каза, че те пуща. Бя ти мръсниката го ги изгони. Айде сега всички дигаме горе чашите и казваме много голямо на здраве за Дон Коци, Аби Тиорента тази вечер. Разбира се, нека да бъде жив и здрав, пътя да му бъде светъл. И най-накрая да вземе една булка. Дима какво да й купува, дима как да я глези и дима как да ядосва мама и тати.